Та. Боц. Браво. Та. Хайде сега. Та. Направи така. Ба, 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 ба. Направи. Ба, ба. Та. Па. Кажи. Ба, ба, ба. Хайде, поиграй малко. Танцувай. Направи. Или отиваш да играеш. Хайде, полека, полека. Хайде, отивай. О. Браво! Танцувай, танцувай само така. Браво! Та, хайде, напреди. Та. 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 Дай да видим зъбките. Кажи Не така. Не са кюскай. Дай зъбките да заснем. Зъбките, зъбките. Кажи зъбчо, не така като яренце за кюскай с камерата. Па. Ау, алармата включихме. Бързо да гасим. Айде.